Добър вечер на всички трейдери и участници в днешния вебинар на Admiral Markets. Аз съм Силвия Велчева, маркетинг менеджер на Admiral Markets UK Клон България. И днес ще ви представя последната сесия от нашата програма за Trader 007 и Supreme Edition, нашата платформа. Преди обаче да преминем към самата презентация, моля нека всеки от участниците да напише в прозореца за чата, който вижда отстрани на програмката, че всичко е наред с звука и виждате екрана, който споделям, за да продължиме нататък без проблем. Ще изчакам мъничко, за да напишете своите потвърждения. Така, явно нямаме технически неизправности, което може само да ме радва. И за да не губим време, тъй като днеска трябва до 19 часа да приключим, защото след това има друг вебинар. Директно стартирам с самата презентация. Всъщност на днешния вебинар ще направим, така да се каже, едно резюме или обзор на най-основните и най-важните търговски функции и инструменти от платформата Supreme Edition, без които нито един от трейдерите не може да си помисли, че от тук нататък би могъл да търгува, тъй като те са изключително полезни. Както споменах в предходния вебинар за тези от вас, които са присъствали и са гледали записа, ако искаме наистина да сме успешни на финансовите пазари, трябва да сме в крак с новите технологии. Това значи да открием тези търговски инструменти, които ни дават предимство пред останалите индивидуални трейдери на пазарите, без значение дали това са функции на платформата, някакви индикатори или съответно някакви други технически финансови концепции. До преди няколко години основният проблем, така да се каже, усещане в индивидуалните трейдери беше, че имаме наистина на разположение в интернет все повече с напредването на технологиите нови инструменти, роботи, експертни съветници, технически индикатори и така нататък и така нататък, но трябваше наистина да ги инсталираме индивидуално или, примерно, някои от тях са заплатени, други не са. Докато ги разгадаем, така да се каже, се лутаме от един индикатор на друг експертен съветник, което наистина беше доста объркващо и нямаше всъщност, това беше проблема, че нямаше цялата тая информация, съответно и инструменти събрани на едно място, така че да бъде лесно на цялата трейдърска общност. Но това наистина се промени естествено от страна на Admiral Market с нашата активност, именно с създаването на платформата MetaTrader 4 Supreme Edition, където считам, че обединяваме всичките тези необходими инструменти и функции и наистина посредством тези обучителни уроци, които в момента провеждаме, ви помагаме, така да се каже, да бъдете по-успешни на финансовите пазари и да улесним вашата търговия. Защо всъщност Supreme Edition е наистина толкова важен софтуер? Ето виждате, това е страницата за нашата платформа. Реално има, така да се каже, три причини, поне аз ще засегна съвсем бързо. Първо, Supreme Edition платформата е супер лесна за използване, тъй като тя по нищо не се различава от основния MetaTrader 4, просто към него са добавени над 56 полезни функции, инструмента и индикатори. Второ, като причина изтъквам, че в целите тези над 56 инструменти наистина има такива, които са уникални, които няма как да намерите колкото и дровите в интернет или да речем при друг брокер, ако търгувате. И на трето място най-важното за мен е това, че се предоставя разнообразието от данни и възможността за по-пълен, по-дълбок анализ на търговията, който съответно да правим, за да задобрем, така да се каже. Сега превключвам към платформата. И пак набелязвам като основни предимства на самия търговски софтуер са на първо място опростената търговия, като визирам най-вече инструментите мини терминал и търговски терминал. Графиките, т.е. ние предоставяме различни видове графики, отделно от това пакет от технически индикатори. На трето място като предимство е лесното управление. Т.е. аз мога да тествам своите роботи, стратегии, да настройвам най-различни шаблони, аларми, имам достъп до изключително добра статистика за моята търговия, така че пак казвам да мога да анализирам добре нещата. Естествено и на последно място идва и стъпката с допълнителния анализ, като тук визирам корелационната матрица, съответно сентимент индикатора, така че сега
Всъщност в днешния вебинар ще се спра на най-важните функции на всички тези предимства едно по едно. На първо място ще засегнем защо търговията бива опростена, ако използвате Supreme Edition. И стартираме съответно мини-терминала. Знаете, активирането на всеки един експертен съветник става с приплъзване съответно върху графиката, като бутончето, ето това за автоматична търговия, трябва да свети в зелено, така че да може съответно експертът или индикаторът да извършва един вид участие автоматизирана търговия. Това, което говорим за все по-напредналите технологии. Мини-терминалът, както засегнахме, всъщност това беше първият урок от програмата Trader 007, е най-важен с това за мен, че предоставя удобно управление на търговията. Тоест, аз мога с така наречения one-click trading да си задавам съответно готови шаблони с stop loss, както е в случая, примерно на 30 пипа, с готов обем на поръчката и с натискане на бутона sell или buy, аз съответно директно отварям, без да трябва да настройвам съответно, както в обикновения MetaTrader, от тук да кликам и да давам modify or delete order и така нататък. Това е едното предимство. Както казах, предварителна настройка имаме вече на stop loss и на take profit. Как става това настройване? Директно попълвам, примерно, това е TSE trailing stop, TP съответно е take profit. За тези от вас, които не са толкова добре запознати с терминологията, примерно искам да ми бъде take profit съответно на 50 пипа и trailing stop да имам на 15 пипа, ако тръгна в съответно окей за мен позиция. Съответно от тук, ако искам да променя обема, като дам Ctrl плюс клик в съответното поленце, това важи за всяко едно от четирите полета, а съответно ми излиза калкулаторът за търговски обем, с който аз мога да прецизирам дали съответно обемът, който искам да отворя, да бъде съответно като фиксирано, примерно фиксирана сума от баланса ми, в случая в долари, като процент от еквитито, дали да дам някакъв процент, който не искам над него да надхвърлям риска, т.е. да си менажирам по-добре риска, или съответно процент от баланса, примерно да бъде 2%. Виждате автоматично, че калкулаторът за размер на лота или за обема в случая веднага ми изкарва отдолу и информация за съответно свободния маржин, използвания маржин, който ще бъде, т.е. колко ще ми струва това като гаранционна сума и съответно дали ще е за buy, дали ще е за sell от 0,3 лота. Съответно аз от тук мога да задам, ето виждате колко че ще са ми необходим всъщност 0,32 лота, ако аз искам тези проценти, нали, да бъдат от, като дяло от моята сметка в активирани в позицията, т.е. да не рискувам повече и съответно рискът ми в кеш ще бъде 96 долара, така че аз мога съответно, ето виждате като дам set loss, веднага настройвам и примерно да отворя, да речем още един сел, да аз отворих пайл 9. В случая тук виждате отгоре, това е, както ви излиза, нетния обем на отворените ордери, тъй като аз имам един бай за 0,3 и 0,32 лота сел. В случая аз направих ключ или хедж, така че имам реално 0,01, ето виждате лота. Отделно от това, от тук аз мога да изчислявам и съответно пак маржина, като ми излиза тук вече целият обем на късите, на дългите позиции. Ако искам да отворя нова позиция с 0,5, която да е къса, то тогава какъв ще ми бъде съответно маржина, колко свободен маржин ще ми остане или нали колко ще ми бъде използвания маржин вече общо за трите позиции. Така че аз мога да предвидя, ако имам прекалено много ордери, ако отворя още един, това дали не би довело евентуално до намаляване на свободния маржин до критични нива. Така че да мога по-добре, нали, да преценям съответно, пак казах, управлението на търговията.
При търговския терминал, от тук съответно можем, кликайки директно, да затваряме по супер бърз и лесен начин, било то всичките отворени позиции или всички отложени и съответно отворени, директно да отварям обратна позиция, избирайки ревърс бутона. Тоест, ще затвори текущата позиция, в случая двете, и ще отвори обратно на тях, тъй като в случая минус 0,02, т.е. в полза на села, в такъв случай ще ми бъде отворен със същия обем buy и тези двете ще бъдат затворени. По същия начин аз мога директно от тук да задавам хеджиране и всъщност да преценя кое е удобно за мен. От бутона, който е Tools, от тук мога да създавам, съответно да отварям buy limit, т.е. лимитирани някакви отложени поръчки, както и око поръчки, които при око breakout е особено полезен, както и око reversion при търговията, да речем, на новини, тези от вас, които използват такава стратегия. По същия начин, съответно, аз мога да използвам темплейти, които вече съм създала, т.е. задавайки ето някакви тук данни, save template, с съответното наименование, и ако аз искам, директно мога този темплейт, ето виждате, че е за buy stop, за еди колко пипа да ми бъде стоп лоса, какъв да ми бъде фиксирания риск, т.е. в долари да бъдат не повече от 50 долара, какъв да ми бъде пълзящия стоп, и съответно мога да поставя директно автоматично ордера. Така че това е изключително удобно. Друг начин мога с контрол, кликайки някъде върху графиката, виждате, ми излиза този прозорец, където по същия начин мога да поставям стоп лос, take profit или съответно нова поръчка, лимитирана, buy stop или sell limit. В случая, понеже съм над пазарната цена. Ако е под пазарната, тук съответно лимитираните ордери ще бъдат променени в това съотношение. Така че с използването, ето пък на позиционирането, виждате, че излизат отделни, така да се каже, лейбъли или етикети, да го наречем, да не използваме чужди думи чак толкова много, кликайки върху даден етикет, в случая без значение дали take profit, дали е sell stop, от тук аз директно мога да затворя позицията, виждам колко ми е в случая съответно печалбата в долари, кой е етикета. И да, аз от тук мога съответно да направя частично закриване или съответно колко аз, ако ми бъде затворен стоп лос, ще видя колко пипа ми остават, на какъв минус ще бъде и съответно също важи и за take profit. Така че частичното закриване на позиции също е доста удобно и доста често така използвано и предмет на интерес от повечето трейдери, тъй като най-честите запитвания от нашите клиенти са наистина за това. Отделно от това, начертавайки аз в случая, ето тук имам една хоризонтална линия, примерно да речем това е ниво на съпротива, което аз съм си начертала за валутната двойка евро-долар, като натисна Alt бутона върху съответно самата линия, ми излизат така наречените умни линии, които от тук аз мога да задам дали да бъдат затворени всички къси позиции, дали всички дълги или конкретния тикет. Примерно в случая, дали да определя съответно take profit, който може да бъде вече като обем частичното затваряне, като процент от обема. Примерно ако задам 50%, то в такъв случай ще ми бъдат затворени не 0,3 селота, а 0,15. В смисъл, закръгляйки надолу, тъй като да, 0,32, 0,16. Ето от тук аз отделно мога да го напиша, нали, като в случая като лотове и съответно избирайки максималния обем на сделката, който да остане. Ако аз имам примерно 10 лота и тук избера 2, то в такъв случай 8 лота ще бъдат затворени и отворената позиция ще остане с максимален обем от 2 лота. За да не повтарям сега всички функции, просто наблягам, както казах, на основните, така че да си ги преговорите един вид. По подобен начин е и трейд терминала, който надгражда търговския терминал, а именно виждате, че в прозореца, който е MarketWatch, аз мога да имам за толкова символи, колкото съм изкарал в основния прозорец MarketWatch, съответно толкова и мини терминала. И само с едно кликане аз да отварям позиции на всичките тези, ето виждате, инструменти, които се предлагат на платформата. Мога да огранича само да виждам съответно валутните двойки или само примерно индексите, ако търгувам, но за тази цел трябва съответно от тук да посоча
кои да ми бъдат показани, кои не. И веднага ще ми зареди в търговския терминал съответните настройки, които аз желая. По същия начин мога и от тук директно да управлявам съответно и да имам една по-обогатена информация за това какво се случва с сметката ми, а именно виждайки какъв съответно ми е в профита в пипсове, колко отложени поръчки имам, колко са ми отворените, какъв е използвания маржин, свободния, ето съответно плаващата печалба, загуба, еквитито, какво ми е текущия капитал и съответно баланса. Тези камбанки, които виждате отстрани, в случая тази, която е жълта, кликайки върху нея, ще видите, че аз от тук мога да задавам съответно аларми, т.е. ако свободният ми маржин в случая падне или бъде равен на 1000 долара, както е моята сметка, понеже е доларова, съответно аз да бъда уведомена. Когато това стане, алармата ще ми изскочи като подобен на този прозорец, изкачаш на платформата и съответно ще бъда уведомена. Ако искам, мога съответно да направя тази аларма, да ми изпрати и съобщение по имейл, което вече става от Tools, от Options и аз съответно в менюто имейл. Само секунда, ето го имейл, трябва да си въведа съответно данните за личния ми имейл, където искам аз да получавам тази информация. Това важи за всички аларми, които могат да бъдат настройвани с Supreme Edition, така че аз ако не съм в момента пред компютъра да получа уведомления по имейл, който вече повечето от вас предполагам използват смартфони, така че аз веднага ще го видя на телефона си. Така че затваряме алармите. И третият прозорец, който е тук за управление по-добро на сделките. Тоест аз от тук виждам, както видяхте преди малко, тези два ордера, в случая, които излизат съответно на терминала. Отдолу ги отворих преди откриването на трейд терминала. Тоест аз отваряйки примерно, да речем, хайде да е Дория, да, 0.25, примерно бай, отварям още една позиция, виждате, че и предходните ордери, и отложените, и тези в последствие, които откривам с помощта на трейд терминала, мога да управлявам от едно единствено място. Виждате, тук ми излиза абсолютно всякаква информация, която съответно тук долу я нямам. Тоест, включително, ако примерно за комисионни слапа, да, го има, какво е продължителността, да речем, пак какъв е рискът, което съответно е доста така полезно. Дали имам съответно поставени take profit, ето в случая на тези ми излиза, че нямам. Ако искам аз от тук, мога съответно да менажирам, като пак мога да задавам частично затваряне. Ето виждате, тук пък директно са ми се тъпнати някакви предварително зададени обеми в проценти. Пак мога да поставям stop loss, tailing profit или в случая break-even exit. Означава това, ако, например, както е тази позиция на минус, да речем, 14 или тази, която отворихме на долар иена, ако съответно тръгне на минус, както е в случая и аз видя, че явно не съм познала посоката на пазара, мога да дам break-even exit, така че ако се достигне до цената на отваряне, да ми затвори, т.е. на нулата, на нулево равнище или на входната цена, която аз съм задала. По същия начин от тук мога да клоузвам, от тук директно мога да използвам close бутончето, ето и от тук пак ми излиза дали всички, дали само да делит на отложените. Просто имам с всички тези инструменти различни и толкова много варианти и улеснения, че по всеки един начин, буквално с кликане едва ли не на който и да бутон, аз мога да закривам, примерно, ордери или съответно от тук да създавам съответно ОК групи, които да, примерно, да групирам всички отложени ордери или всички селове, байове, съответно да променям настройките по тях директно в групата, без да трябва една по една. Просто изключително много удобни джаджи, ако мога така да се кажа, за да ни се предостави разширен контрол върху търговията. Посредством това, което не сме засягали, мисля, до сега, е второто предимство, а именно видовете графики. Какво имам предвид, които Supreme Edition предлага? Всъщност, като видове графики, те са вече в, ето, в индикатори. И така ще мисля да закрием. Ето, от тук виждате всички, които са с Адмирал, целият пакет, който е всъщност. От тук графиките, ето имаме chart group, т.е. група от графики и съответно графика в графиката.
Ето аз тук съм изкарала графика в графиката. Представлява, ето аз търгувайки примерно паунд-долар, отварям примерно графика в графиката на евро-долар. Естествено, тук мога да си настройвам какъвто искам инструмент, съответно да настройвам технически индикатори и на двете графики, така че да използвам аз примерно определените валутни двойки, които съм избрала, дали имат корелационна зависимост и съответно аз как бих могла да търгувам, нагледявайки по този начин графиките, да не ми отнема време да правя анализ на всяка една от тях по-отделно. Имайте предвид обаче, че графика в графиката, индикаторът позволява да отваряме ордери само на основния инструмент, който в случая е паунд долар, а не на добавената графика. Това е по-скоро за анализ и за информация. Отделно от това, аз мога, както казах, да създавам група от графики, т.е. аз да избера примерно на различни таймфреймове, да речем гледайки паунд-долар, правяки си анализа, винаги тръгвам от седмична, дневна, 4-часова, т.е. от по-дългия период надолу, докато примерно стигна до там, докъдето търгувам, да речем 15 или 30 минути, аз мога да обединя всички графики с различни таймфреймове в една съответно група на паунда и по същия начин аз мога, да речем, само с една промяна, аз директно да променям символ и да виждам пък в тази група какво става в случая с евро-долар или примерно с такса, така че веднага пак да получа това унагледяване и по-добра визуална представа, а не да трябва да отварям хиляди, нали, графики, а просто всичко ще ми бъде групирано. Отделно от това имам така наречените мини графики, т.е. ето това прозорче, което виждате. В случая пак аз съм използвала различен символ от основната графика, а именно паунд долар сравнявам с евро долар. По този начин аз пак мога да посочвам няколко времеви периода в една и съща графика и мога да отварям колкото си искам такива малки графики в основния, нали, графичен прозорец. По този начин аз, ако искам, мога да следя различни видове графики, които предлагаме посредством Supreme Edition. Какво имам предвид? Ако погледнете, имаме в индикатор Ренко графика. Отделно от това имаме Каги графика. Имаме също така рейнджова графика или секундна графика, която забелязвате в основния, примерно, MetaTrader ги няма като видове графики или дори като видове таймфрейми, в случая както е секундната. Така че, съответно, това за мен би било полезно за тези от вас, които са по-напреднали най-вече, да използвам, примерно, без значение дали ще рейнджова търговия или, примерно, да видя как е при достигането на определен върх и дъно, кога обръща пазара, тъй като как е графиката се в това, или пък да чертая Ренко блокове и да елиминирам по-маловажните движения на цените, а нов блок да ми бъде начертан само когато имаме фактическо движение на цената, т.е. промяна в дадената посока или някаква по-силна инерция. Просто това е за тези от вас, които примерно търгуват по Price Action, това може да има, да речем, наистина удобно. Отделно от това с Excel RTD, ето тук отдолу, който е вече пак отново в експертите, може да експортираме данни в Excel, така че да си правим някакви сметки, аритметични, съответно изчисления за нашата стратегия и в последствие след това да ги приложим на графиката. Както казах, това са само една малка част от техническите индикатори, тъй като имаме отделно от това Pivot Points, канал на Keltner, виждате да ми излиза локалното време, просто за тези сесията, за тези от вас, които търгуват на капиталовите пазари, примерно в случая търгувайки Stock 50, да видя кога ми отваря европейската борса, т.е. само това време да виждам, или в случая, ако е примерно DAX 30 на Ксетра, да виждам от времето на отваряне в Германия 9 до времето на затваряне до края на деня, а не, нали, 24 часа, както е по принцип. Отделно това имам отброяване на свещите, просто изключително много са, или пък лупа, с която да оголемявам, т.е. аз гледайки в случая на хаш 1, ето примерно така мога да задам. Ето виждате, аз съм направила да ми излиза на M30, т.е. по-малка графика и в случая вместо да отварям, пак казвам, нови, аз мога директно с лупата да проследя всяко едно от тези движения. Ето виждате в сиво, това е периода, който съответно малкото прозорче обхваща именно на лупичката.
Изключително много са, пак казвам, ние ги разглеждахме вече, така че няма да се спирам в детайли, за да не губим повече, така да се каже, време. И като третото предимство, на което ще се спрем, както казах, това е по-лесното управление. Какво имам предвид? По-скоро статистиката с инструментът Connect. Ето аз съм го отворила тук. Имайте предвид, че Connect винаги ви взема с приплъзването. Графиката, която вие сте избрали, я запълва на цял екран, така да се каже. Тук в случая аз мога да гледам новини, ето на основното меню News. Първото, което е, мога да гледам новини в реално време. Мога, ако искам от ad feed, да си добавям ето тези, които са изкарани до момента, CNN, Reuters, нали, най-важните. Отделно това аз обаче мога да си добавя и, примерно, някакъв български сайт, да речем в случая само секунда. Ето, примерно, Profit.bg, който съдържа финансова информация, най-отдолу на който и да било предпочитан от вас сайт, без значение дали Manager.bg, Investor.bg и така нататък, трябва да търсите ето тази иконка, която сега се отсвети в оранжево, да речем като някакво сателитна чиника. Кликайки върху нея, аз получавам ето тази, този линк или връзка към RSS емисията и реално на Profit.bg. Реално аз от тук, кликайки, мога да въведя това, този URL, да чекна фида и ето вижда, че ми излиза Profit.bg, искам да го добавя естествено, ето вижда, че ми излизат всякакви новини. Както виждате, Profit.bg има примерно и някакви по-такива общи, без значение дали са икономически или не новини, така че аз от филтъра мога съответно да си задам дали да виждам всичките новини, които съдържат примерно евро-долар. Или отделно това аз да ми се показват само, ето примерно техническите анализи на Admiral Markets, или на Profit, или на Forex Factory, примерно новините само за централните банки, ето аз съм си изкарала тези филтри, или пък икономическите новини на Reuters, така че да не трябва да ровя и да скролвам, да търся наистина коя новина за мен би била интересна. Съответно от календара, директно няма нужда да влизам включително на сайта на Admiral Markets или на който е добил друг икономически сайт. Директно от тук ми излизат новините, съответно със степен на важност. Пак мога да задавам съответно аларми при излизане на новината, да бъда уведомена съответно или не, да си настроя примерно около поръчките. В смисъл да използвам всичко на куп, директно удобно от едно място. Facebook съответно логично води към страницата на Admiral Markets във Facebook, където примерно може да следите за някакви нови промоции и обучения, които предлагаме, или интересни, примерно, бонуси. От Deposit Withdrawal директно ще ме препрати към кабинетът на трейдера. Ето сега виждате се зарежда, откъдето аз мога да депозирам съответно или да изтеглям своите средства, като се логна. Анализът на търговията е нещо интересно, подобно на търговския терминал, и тук имаме статистика и анализ по обогатени, освен основните баланс, плаваща печалба, които ги видяхме всъщност, ето това излиза и в трейд терминала. От тук имам и каква ми е тоталната възвръщаемост, съответно на месец, на седмица, каква ми е най-голямата загуба, която съм претърпяла по сметката си, процента печеливши сделки, какъв ми е Profit Factory или доколко успешна съм аз, съответно продължителността на търговието. Виждате, че аз не съм от тези по-дългосрочните инвеститори, по колко сделки съм откривала на ден и съответно аз от тук мога по същия начин да следя кои символи, каква възвръщаемост, успеваемост в пипсове, да изчислявам, да правя всякакви, ето виждате, на дневна, седмична, месечна база, по символи или като дни от седмицата, като часове от деня. Просто изключително удобно, ето и специално за баланса, така че може да го разгледате и да си правите експерименти, докато установите наистина кое за вас е важната информация и така да си я отсявате посредством този анализ. С този бутон AutoChartis ще преминете към сайта на другия плагин, който Admiral Markets предоставяне, а именно AutoChartis, който дава автоматизирани, така да се каже, сигнали за търговия, който също е доста интересен. И от примерно HeatMap тук, само отнема малко време да зареди графиките. Виждаме съответно какви са били, така да се каже, най-горещите инструменти на пазарите, примерно за днес, за вчера, до 48 часа, кои са били топ двигателите. Така че, ето, виждате за последните 24 часа,
но в момента явно интернета нещо ми е бавен, така че ето в Range. Тази информация имаме отделно и на нашия сайт, но пак казвам, за ваше удобство сме я добавили тук. Отделно като лесно управление, това, което разглеждахме в предходната сряда, а именно това е тестването на роботи и на стратегии посредством трейдинг симулатора. Трейдинг симулатор, отивайки на някоя графика, мога с натискам Ctrl плюс R и ето виждате ми излиза прозорчето за тестера, така че аз от тук съответно избирам дали да тествам експерт, индикатор, кой експерт, ако аз съм добавил някакъв на моя компютър, примерно тези са, понеже аз като цяло не използвам роботи, да речем някаква такава стратегия, за да тествам съответно техния разработчик, на кой символ, в случая тук, нали, мога да си избера дали да бъде на златото, дали да бъде на иената, за какъв период, съответно за какъв таймфрейм, така че като задам старт на тестера, съответно ще ми бъдат анализирани историческите данни назад, ще бъде отворена нова графика и накрая, когато симулацията завърши, тъй като тя все пак отнема някакъв период от време, съответно ми излиза какъв би бил нетният ми профит или съответно загуба и аз по този начин мога да преценя дали този робот е окей за мен или не. Пак казвам, може да настройвам всякакви аларми и затова за почти всички, които са от експертите, имат и отделно от това имаме и аларм менеджер. Имайте предвид обаче, че повечето от тези настройки, именно поставането, да речем, на смарт линии, аларми и така нататък, няма да бъдат активни или в случая, примерно, търговския терминал, ако сме задали някакви отложени поръчки и така нататък, тъй като все пак това е вид автоматизирана търговия, няма да бъде активно, ако аз си затворя MetaTrader 4 Shibari Edition платформата, стана и отида да пия кафе и да чакам да ми бъде отворена или съответно затворена по Take Profit позицията. Не, трябва да бъде просто платформата отворена. И като допълнителен анализ, което е последното, искам да кажа, но не по значение, предимство на платформата, това е допълнителният анализ, който ни се предоставя, ще затворя само тестера, който ни се предоставя посредством корелационната матрица или така наречения sentiment trader. Отделно от това имаме и tick trader, т.е. тиковите данни за тези от вас, които извършват такъв тип търговия по тикове, могат да бъдат изкарани и в екселска таблица, така че с тик трейдера от тук директно пък да следите и да търгувате. Както казах, отделно това анализа ни представя така наречения sentiment trader или корелационната матрица, примерно. Ето виждате, сега ми се отваря това, което преди малко упоменах, именно различните инструменти, като тук аз мога да си задавам по инструменти да ми излизат, на какъв съответно, пак казвам, таймфрейм да бъде, колко бара назад от графиката да бъдат взимани предвид и съответно от тук, от трейдлист, пак аз мога да избирам коя комбинация от съответно инструменти, без значение валутни двойки или не, примерно Standard & Poor's, ако дам, и долар и евро-долар. Виждате тук, че ми излиза, че има средна корелация, отцветена в оранжево, така че аз мога да преценя подобно на графика в графиката, само че тук ми е онагледено в табличка, кое е окей за мен. Съответно в червено означава, че е силна корелация, в оранжево, както споменах, че е средна. Горе-долу силна до средна, около тези нива, които са в синьо, вие виждате и стойностите, е от слаба до средна и съответно зелена е, така да се каже, неутрална или много-много слаба, така че аз там, честно казано, да, зависи кой каква стратегия има и какво предпочита да търгува, дали такива инструменти, които са сходни или, примерно, аз предпочитам такива, които имат силно изразена негативна корелация, какъвто е в случая австралийски долар и долар канадски долар. Така че, пак казвам, това си зависи от вашия личен избор и стратегия, която използвате ежедневно в търговията, но по този начин може много лесно да се ориентирате какви позиции съответно и сделки да включите, така че решенията ви да бъдат по-обосновани и по-лесни. Отделно от това е и, както казах, sentiment трейдера, ще го затворя. Виждате, sentiment trader представлява така наречените пазарни настроения, които са за конкретната валутна двойка,
чиято графика, нали, разглеждаме, в случая е долар и иена. И аз в момента виждам какво е съотношението, ето на тази така. В синьо това е процента на дългите позиции, ето виждате в червено съответно на откритите позиции за продажба. Така че аз мога да преценя в случая пазара като цяло, явно настроенията са за, макар с лек превес, биковете накланят, така да се каже, и аз мога да преценя дали да влизам така срещу всички или по-скоро да се включа и аз в вълната за покупки нагоре. От тук съответно мога да видя за, ето виждате всички символи, и от тук директно, пак казвам, може дори без да ми отворим ни терминал, от тук пак мога всичко да си задам или да закрия, примерно даден ордер, както в случая ми излиза вече отворения, който ми е от 0,25 лота, ето именно на долар иена, този тук, който преди маничко отворихме. Така че всичко наистина е доста улеснено. Тъй като наистина не ни остава много време, а междувременно вие, ако сещате някакви въпроси, ги задавайте, така че да мога по-бързо да отговоря на тях. Реално как може да се възползвате от Supreme Edition? Надявам се, че за последните 7 седмици съм ви убедила, че с помощта на наистина най-видните немски IT специалисти, както и на трейдери професионалисти, така да се каже, с дългогодишен опит в Forex индустрията, сме създали това нещо в ваша помощ, и наистина поне аз не мога да си представя да използвам ежедневно, да не я използвам по-скоро ежедневно и да трябва да изчислявам маржин нивото или съответно като си правя money risk management да използвам всички тези калкулации, или пък напротив, ако искам да търгувам по pivot points, едни от които са едни от любимите ми инструменти, аз да трябва да ходя си ги изтеглям от интернет, къде безплатно, къде не, па пак наново да ги вкарвам в MetaTrader, обикновената платформа, така че всичко, пак казвам, надявам се съм ви убедила, че е достатъчно полезно, за да може да го използвате ежедневно, и наистина считам, че това нещо ще подобри успеваемостта ви на финансовите пазари. Защото в крайна сметка целта на всички от нас е да изкарваме без значение дали са допълнителни доходи или основната ни прехрана да бъде от финансова търговия. Така че директно ви казвам как да инсталираме Supreme Edition. Отивате на нашия сайт, който е admiralmarkets.bg, отивате на ето тази страница, демосметка, попълвате съответно заявката от тук. В момента, в който отворите демосметка, ще получите на имейл номера на акаунта, съответно с автоматично генерирана парола, след което отивате на тази страница MetaTrader 4 Supreme Edition, и от тук имате безплатно изтегляне. Отбелязвам, че Supreme Edition платформата е безплатна за всички клиенти с демосметки, които могат да го тестват в продължение на един месец, както и за всички клиенти с реални сметки. Тоест, софтуер е напълно безплатен, предоставен на вашето внимание. След като съответно стартираме от тук инсталационния процес, се уверете, че основната платформа MetaTrader 4-ката е затворена, така че да може инсталацията да приключи, и веднъж след това, след като отворите платформата, всички тези инструменти ще ви бъдат в прозореца навигатор. Реално как да започнете, пак казвам, отваряйки тази демо сметка, най-добре първоначално да определите вашите рискове, да си изготвите план за търговия, да посредством моите вебинари и видеозаписи да прегледате наистина кои от всичките инструменти, които споменах, посредством ръководствата, които съм ви изпращала, отделно и на тази страница има тук наистина доста обяснения, подробни, така че да разберете кое за вас е полезно, каква ще бъде стратегията ви, планът за търговия, пак казвам, да не забравяте да продължите да трупате знания, надявам се посредством нашите вебинари и семинари на Admiral Market, а особено и утре, завършвайки Trader 007 с годишната конференция на Admiral Market, сега ще спомена и за нея една-две думи. И накрая да предприемете естествено най-голямото предизвикателство, а именно да търгувате с реални пари, веднъж след като сте настроили своята търговия, и да може да се присъедините към тези трейдери, които наистина искат да получават обслужване, обучения и тези нови технологии от едно единствено място, лесно и достъпно, посредством съответно на нашия брокер Admiral Market. За конференцията само утре да ви кажа, утре сутринта ще получат всички от вас съответно линк, с който да се не регистрират, ами по-скоро да могат да се включат и да гледат на живо, т.е. ще имаме лайв стриминг директно на нашата конференция, която ще се проведе в Унгария. Може би повечето вече от вас са запознати с това, но все пак да го кажа. Утре от 11 часа българско време в Будапеща ще имаме 7-часова международна конференция с един от световно известните трейдери Биргер Шефермайер, който за всички вас ще предостави основната тема и всъщност
помощ от негова страна ще бъде 5 стъпки към нагласата за това да бъдем успешни. Той е нашият в кафички именно Трейдър 007 и не случайно сме озаглавили тази програма така. Най-важното, което е за по-напредните от вас, той ще представи 3 наистина зашеметяващи стратегии, тъй като той вече в продължение на над 15 години се издържа единствено от доходи от финансовите пазари. Така че считам, че наистина ще бъде доста интересно за тези по-начинаещи от вас. Ще могат да получат доста повече разширени познания пак посредством Supreme Edition, как той търгува ежедневно, тъй като той освен трейдер е и ментор, автор на много книги и непрекъснато провежда такива обучения, така че за нас е чест, че утре той ще бъде наш гост. Се надявам за тези от вас, знам, че е по работно време, ако могат да присъстват, ако не, след това ще имат достъп и до видеозапис от самата конференция. Така че с това приключвам своята презентация. Надявам се да съм била максимално полезна за всички от вас през цялото това време от вебинари, семинари, които сме провеждали. Сега, ако имате някакви въпроси, пак казвам, използвайте прозореца за чата. Виждам, че имаме един въпрос, който е превод ще има ли. Явно се отнася за международната конференция. Не от Германия е Биргер Шефермайер, но тъй като ние сме международна компания, въпреки че лектора ни е немец, въпреки че ще бъде провеждана в Унгария, основният език ще бъде английски. Така че няма да има в смисъл превод в ефир, тъй като просто ще бъде лайв стриминг връзка. Така че ще можеш да слушате наживо какво той говори на английски, това, което той представя. Надявам се с това да съм отговорила на този въпрос. Ако имате някакви други, имаме още 3 минутки, така че ще изчакам да зададете, ако имате наистина въпроси. Така, явно няма въпроси. Само се надявам, че няма въпроси, защото наистина всичко е било пределно ясно и няма за какво да ме питате. Но все пак, ако в последствие ви възникнат някакви въпроси относно платформата, може да се свържете с мен или с моите колеги. Ето тук от нашия сайт, свържете се с нас, виждате изписани телефона, може да ни пишете директно и от тук от формата за обратна връзка или съответно по имейл в прозореца на чата, ето от тук лифа меседж, който излиза на сайта по удобен за вас начин, може да отправите нашите въпроси към нас, така че ние ще се радваме само да ви бъдем максимално полезни. Благодаря на всички за отделеното време, за това, че присъствахте на всички тези уебинари. Утре ще получите, както казах, линк за конференцията и надявам се още веднъж да съм била полезна за поне всички от вас. Превод на записа, това вече по принцип не знам дали ще е възможно, ще се опитаме, но не давам гаранция, тъй като това все още не сме го комуникирали с колегите, тъй като все пак това ще означава 7 часов видеозапис, който трябва да бъде преведен съответно от английски на български. Ще видим какво може да направим в тази насока, но пак не давам гаранции, че това може да стане като последен въпрос. И тъй като наистина времето ни изтече, пак казвам, още веднъж благодаря на всички за отделеното внимание и ви пожелавам успешна търговия и наистина Supreme Edition да ви помогне да подобрите своите финансови резултати от Форекс пазара. Лека вечер и до нови срещи!